Ай, добро утро, магарите. Бачкането... Яката работа. Яко са бачки. Оня ден, където през тъмното викам да не падна някъде, че да не се прибия. Тук става заведение с сладолед, с бистро, такова. Това тук е парти център, зала за детски рождени дни. Парти център, зала е това. Момчетата работят, няма 6-5. Тук Оримак, Оримак. Тук е хранителният магазин, почтата. Ама още... Още трябва да се прави. Това, поне до март месец ще отиде. Даваме пари от буклука. Оримак, Оримак. Да. Тук тази стая, тя трябва да се почне другата седмица. Още неща да се вкарат. Тук карнавални глупости, футболни глупости. Оремак. Пак батманчета, суперменчета, шпайдерменчета, не знам си какви менчета там. Оремак, Оремак. Оремака. Надуваеми балони, малони. Лека по лека почна да се подрежат нещата. Оремак. Да видиш как е. Комара. Моя комар, новия ми комар. Тук отпилим ряко. Кой е който иска? Пили мляко. Чай. Отпили мляко. Пичовете бачката там. Да си бачката. Ня. Честит първи рожден ден, момиченце. Колко пари струва? Чай да бе. Да, то без пари бе. Цял комплект 11,90. Добре. Ефтино. От и бе струват по 24-5 евро. Ама. Язинка знам как да купувам ефтино. И да се продава ефтино. Чай, че сега камерата не може да фокусира, що размазваш, мари? Изчисти ме, изчисти ме. Моме, изчисти. Оримак. Да, Оримака. Няма 6-5. Шапки, кой иска шапки? Ръкавички, шапки, всичко ба. Кото искаш ба. Колега, не ме занимай с глупости. Колега, всичко, всичко. Кот ти душо и сърце сака. Да. Оримак. Да. Така. Сега не мога да обръщам камерата. Що не мога да обръщам камерата? А, обърнах ми. А, терикаткина. Терикаткина. Да, обърнах ми камерата, бе. Динозавърчета, минозавърчета. Всичко има ми, бе. Кой като иска, бе? Да видиш как е. Така. Комар не съм играл много време. Държам се. То няма време за комар. То... Цял ден живота ми е комар. Като дойда тук и... След обед някъде ще ми го кача това видео. Сега в момента е 8.15. 8.15. Да. Така изглеждат нещата. Кот мене. Е, аз не си виждам. Чакай, хванал съм по погреш. Така изглеждат нещата при мене. Айде, живи и здрави. И как да ви го обясня? Кой откъде? Малко видео да гледате. Така, хепи бърди да ми прави. Рибки, мрибки. Балончета да има. На други да ги видя как изглеждат. Добре са. Стават. Хубаво майнички. Аз заде съм да ги видя тези пичове до къде са сигнали. Там правят ини сводове. За парти центъра. Много пара струва това. Рибаря не сигнаха парите от рибаря. Няма нищо. Се избият. И мал дал. А по-добре е така и мал дал. Поне така имаш вероятност да избиеш нещо. И мал дал. Аре, живи и здрави, кой откъде? Чао, чао.